Представете си това. Група млади жизнени студенти, чието смях и енергия разкъсват ледената тишина на уралските планини в Русия. Те се отправят на пътуване в дивата природа, уверени в уменията и в опита си. Но седмици по-късно телата им са открити, разпръснати по снега, а лицата им замръзнали в ужас. Днес ще си говорим за една от най-страшните и неразгадани мистерии в историята. Годината е 1959. Група от 10 студенти и приятели от Уралският политехнически институт планират експедиция до планината от Ортен. Това било зловещо и изолирано място, чието име на местният език манси се превежда като "не ходи там". Групата била водена от Игор Дятлов. Той бил опитен, решителен планинар и студент по радиоинженерство в института. Целта им била да вземат сертификат за трета степен планинари, най-високото възможно ниво в Съветска Русия. Пътуването започнало при повдигнато настроение. Снимките, възстановени от камерите на групата, показват, че са се забавлявали и очаквали с нетърпение предстоящото приключение. Те напускат град Свердловск, днешен Екатеринбург, на 25 януари. Качили се на влак в Ивдел, което е последното градско селище преди да навлязат в планинската пустош. По пътя те документирали всичко в дневници и снимки. На 26 януари групата пътува с камион до малкото село Вижай, последното населено място преди навлизането в отдалечената пустош. Вижай е служило като база за тях, където те са финализирали подготовката си и подготвили оборудването си. Това е бил последния път, когато са в населено място. На 27 януари групата официално започва прехода си. Те напускат Вижай и започват преход през гористите подножия на Уралските планини. Целта им е върхът Ортен. Времето било студено, но поносимо, а дневниците и снимките от този период показват групата изпълнена с ентусиазъм и решителност. На 28 януари Юрий Юдин, който е бил геологът на групата, е започнал да изпитва силни болки в гърба си поради хроничният си ишиаз. Въпреки желанието си да продължи, болката станала непоносима и той е бил принуден да се върне в Вижай, докато останалите 9 продължили напред. Юрий по-късно описва този момент като дълбоко емоционален за него, наблюдавайки как приятелите му изчезват в снежната пустош, без дори да подозират, че това ще бъде последния път, когато ги вижда живи. Останалите туристи продължили своето пътуване дълбоко в Уралските планини. През следващите 20 дни на 29 и 30 януари температурите спаднали значително, достигайки до минус 30 градуса. Дневниците им описват трудните условия, но също така и другарството помежду им. Последният запис на дневника, датиран от 1 февруари 1959 г., описва решението им да разпънат лагера на източния склон на планината Холад-Сяхъл, или преведено "мъртвата планина". Това решение по-късно озадачава разследващите, тъй като гористата местност само на километър по-надолу би осигурила защита от вятъра и от бурята. Предполага се, че са спрели на това място, защото са били притиснати от лошото време и силните ветрове. Вероятно и да са изгубили пътя в бурята. Групата била предупредила, че очакват да пристигнат около 12 февруари и обещали да изпратят телеграма след завръщането си. Но за нещастие Дятлов предупредил Юрий Юдин преди да се разделят, че очаква да се забавят с няколко дни заради лошото време. Затова, когато съобщението не пристигнало, той не известява планинските служби. Едва на 20 февруари, благодарение на родителите на студентите, е изпратена спасителна експедиция. Екипът включвал студенти, доброволци, професионални спасители, а по-късно дори и военни. На 26 януари спасителите откриват палатката на групата. Тя била частично срутена и затрупана със сняг, но това, което привлекло вниманието им, бил фактът, че тя е разрязана отвътре. Въпреки това личните им вещи, като дрехи, обувки, дори храна, били оставени сгънати и подредени в палатката, сякаш са избягали в паника посред нощ. Следите в снега водили далеч от палатката към гората, като някои от тях били оставени от чорапи и дори от боси крака. Спасителите проследили следите и скоро открили първите тела. Юрий Дорошенко и Георги Кривонищенко били първите тела, открити близо до останките на малък лагерен огън под един огромен бор, на близо около 500 метра от палатката. Юрий Дорошенко бил намерен лежащ по гръб, с насинени и надрани ръце, което предполага, че се опитвал да се скачи по дървото в отчаяние. Облечен е бил минимално, само по бело и чорапи. Тялото му показвало признаци на хипотермия, а част от косата му била опърлена от огъня. Вероятно Юрий и Георги са се опитвали да се покачат по дървото, за да се спасят от снега или за да успеят да намерят палатката. Георги Кривонищенко бил намерен близо до Юрий и имал подобни наранявания, насинени ръце и изгарания по краката. Вероятно отстояне твърде близо до огъня. Както и Юрий, той също бил доста леко облечен, което било напълно недостатъчно за минусовите температури. И за двамата причината за смъртта била определена като хипотермия.
Над тях клоните на Бора били счупени на височина от 4 до 5 метра, което подсказва, че може би двамата са се опитвали да се изкачат. Между Бора и палатката били открити още 3 тела. Тези на Игор Дятлов, Зинаида Комогорова и Рустем Сгободин. Те тримата очевидно са се опитвали да се върнат към палатката, защото телата им били разпръснати в снега между гората и лагера. Игор Дятлов, лидерът на групата, бил намерен лежащ по гръб, държащ клон в едната си ръка, сякаш се опитвал да се защити от нещо или може би се е подпирал докато си е проправил път през виелицата. По лицето му имало леки охлузвания, а причината за смъртта му била определена като хипотермия. Зинаида Комогорова била намерена с лице надолу в снега. Тя имала дълбоки дръскотини по ръцете си, причинени вероятно докато се е придвижила обратно към палатката, пълзейки. Аутопсията разкрива синини по гърдите й и дълга рана по едната страна на тялото и сякаш ударена с пръчка или с клон, но, както Игор, в крайна сметка тя е починала от хипотермия. Рустем Сгобин бил петият намерен член на групата. Неговото тяло открито близо до палатката. При него е открита значителна фрактура на черепа, тежка травма, която вероятно му е причинила мозъчно сътресение и доста сериозно го е дезориентирала. Въпреки това той също се е придвижвал към палатката. Хипотермия отново е определена като причина за смъртта му, но травмата на главата повдига смущаващи въпроси. Едва през май, когато снегът започна да се топи, били открити останалите 4 туристи на около 75 метра от Бора. Техните наранявания били доста по-тежки и също така доста необясними. Тялото на Людмила Дубенина е намерено коленичево с глава наклонена назад, сякаш е замръзнала по средата на писък. Нараняванията й включвали множество счупени ребра, тежък вътрешен кръвоизлив и най-смущаващият детайл – липсващ език, очи и част от устните й. Експертите предполагат, че тези наранявания са причинени постмортно, т.е. след смъртта й, вероятно от животни. Симеон Золотяров е намерен близо до Людмила. Гърдите му били смачкани с счупени ребра, наранявания подобни на тези на Людмила, и въпреки тежестта на нараняванията, странно, че никой от тях не е имал вътрешни рани. Николай Трибобиньол бил претърпял масивна фрактура на черепа, съвместима с много силен удар. Последният намерен от групата бил Александър Колеватов. Неговото тяло показвало доста по-малко наранявания, но и е открито в също много неестествена поза. Шията му изглежда изкривена, а официалната причина за смъртта му отново е хипотермия, въпреки че точната му съдба остава неясна и сякаш вратът му е бил счупен. Медицинските изследвания разкриват тревожна комбинация от наранявания и несъответствия. Някои от туристите били претърпени опустошителни травми, като счупвания на гърдите и черепа, докато други показвали признаци на хипотермия и леки охлузвания. И само добавяйки към мистерията бил фактът, че някои от дрехите, открити по тях, били се следи от радиация, макар и източникът им да остава неизвестен. Един от най-озадачаващите аспекти на инцидента при прохода Дятлов е ситуацията с дрехите. Когато телата на туристите били открити, някои от тях носили дрехи, принадлежащи на други членове на групата. Това подигнало доста въпроси какво може би се е случило в последните им мигове. Когато телата на студентите били намерени, станало ясно, че някои от тях са взели дрехи от своите загинали другари. Това било най-очевидно при последните 4: Людмила Дубенина, Симеон Золотяров, Николай Трибобиньол и Александър Колеватов, чието тела били открити в дерето през май. Людмила била намерена облечена с кафяви вълнени панталони, които принадлежали на Юрий Кривонищенко. И също така с друг чифт панталони, принадлежащи на Георги Кривонищенко, които били силно изгорени и разкъсани. Тя също така е носила и пловер, за който се смята, че е принадлежал на един от другите от групата. Симеон Золотаров е бил облечен в кожух и ботуши, които не принадлежали на него. Неговото облекло подсказва, че е успял да вземе по-топли дрехи от другите, след като вече са били починали. Александър Колеватов е носил разкъсано тояке, което изглежда принадлежало на друг от групата, и панталони, които също не били негови. Николай Трибобиньол, въпреки че е страдал от катастрофална черепна травма и е бил силно дезориентиран, също така е бил и най-добре облечен от останалите. За него се смята, че вероятно е бил извън палатката, когато действието се е развило и останалите са избягали панически. Въпросът е защо са споделили дрехите си. Има няколко възможни обяснения. При екстремно студени условия инстинктът за оцеляване на човек често надделява над социалните норми. Когато някои от членовете на групата са загинали, оцелелите вероятно са взели дрехите от телата им, за да се стоплят. Това поведение е типично при хипотермия, когато тялото бързо губи топлина, а хората използват всички налични ресурси, за да оцелеят. Фактът, че някои от туристите са били намерени облечени в дрехи на други, показва, че тези, които са загинали по-късно, са взели дрехите от загиналите по-рано. Например,
Дорошенко и Кривонищенко, намерени близо до боровото дърво, са носили само леки дрехи, което подсказва, че били първите, които са починали. Смъртта им дава възможност на останалите да вземат техните дрехи, за да се стоплят. Някои от дрехите, носени от групата, намерени в дерето, показват следи от изгарания, вероятно от огъня под боровото дърво. Това показва, че те са били взети след като огънят не е успял да ги спаси от студа. Споделянето на дрехи очертава картина на отчаяние и борба за оцеляване. Това предполага, че когато някои от членовете на групата са починали, оцелелите са направили всичко възможно, за да удължат живота си. Въпреки това, то също задълбочава мистерията. Защо някои от туристите първоначално са избягали от палатката с толкова недостатъчно облекло? Каква би била причината за паниката, която ги е накарала да изостават жизнено важната си екипировка, като обувки, якета, ръкавици, шапки и дори дрехи в палатката? Макар и взимането на дрехи да е съвместимо с поведението за оцеляване, то също така сочи към хаоса и ужаса, който вероятно е настъпил в онази съдбовна нощ. Какво мислите вие, че се е случило с деветимата от Дятлов? Било ли това гневът на природата, военен експеримент или нещо, което дори не можем да си представим? Споделете теориите си в коментарите.